жребролюбието. И това е нещо, с което има много хора, които са хванати в капан. Себролюбието е като един кърлеж. Като влезе и почва да изпива, изпива, изпива и някой път, докато се мъчиш да го махнеш, може да те разболее. Ако го махнеш на време, до първите там половин, един час и тия работи, няма тая опасност. Та, ако някой днеска страда с сребролюбие, ще се опитаме с Божията помощ да навлезе малко по-дълбоко, защото текста от Божието Слово е този, който ни казва това. Като говорим за текста, ще ви моля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетеме текста, върху който ще разсъждаваме. Това е послание към евреите, глава 13, от 1 до 6 стих. Постоянствайте в братолюбието. Не забравяйте гостоприемството, понеже чрез него някои, без да знаят, са приели на гости ангели. Помнете затворените, като че сте с тях заедно затворени, страдащите, понеже и самите вие сте в тяло. Женитбата нека бъде на почет всички и леглото неосквернено, защото Бог ще съди и блудника, и прелюбодееца. Не се увличай в сребролюбие, задоволявайте се с това, което имате. Защото сам Бог е казал, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Така че дразновено казваме, Господ ми е помощник, няма да се обоя, какво ще ми направи човек. Може да седнете, мили брати и сестри, да бъде благословено Божието Слово и да влезе дълбоко в сърцето ни. Една от песните, които пяхме тази сутрин, беше «Бъди като вятър в мене, научи ме на волята си», и все още беше «Бъди като ураган в мене». Ние преди две седмици преживяхме един ураган, тук мина през нашата област, че Шипка беше наранена, Енина беше наранена, в Казанлък много покриви керемиди се разлетяха и такива работи. Ние осъзнаваме ли какво пеем? Бъди като ураган в мене. Ако има дъска, която хлопа в твоя християнски живот, Господи, махни я и сложи нова, хубава. Ако керемидата е напукана, Господи, махни я и сложи нова, хубава. Защо? Защото влезе ли теч, влизат и проблеми. В твоя християнски живот влезе ли теч, Сатана намери ли място, за което да се задържи, той няма да ви остави, мили брати. Предполагам, сте чували той като християнски анекдот. Човек се освобождава, повярва, покаява се, изчиства живота си, всичко става прекрасен. Един ден Сатана идва при него и му казва, дай ми част от твоето тяло, от твоя живот, дай ми една частица. Човек е рекал, не, ти вече нямаш право да си в моя живот. Сатана извадил един перон и му казал, дай ми само една точица. И човек е казал, една точица ще дам, ама повече не. Сатана взел перона с един чук, бам, бам, бам и забил точица. Човекът му рекал, какво правиш ти, бе? Сатана, тая точка е моя. Аз мога да правя с нея каквото си искам. Но и човекът млъкнал, позволил. На следващия ден Сатана идва и носи една торба с карантия. Нали знаете карантия, какво и как мирише, като се развали, и я закача на перона. И човекът казал, чакай, чакай, какво правиш ти? Каква е тая карантина? Сатана каза, тая точка е моя. Перона е закован на моята точка. И всичко, което е на този перон, е мое и ти си ми дал това място. Човекът млъкнал, няма какво да прави. Пуснал е теч в християнския си живот. И целият му живот се е размирисал. От карантията. Само от една точица. Затова Библията, пастирите, постоянно казват, изследвай себе си, изследвай себе си. Да не би да има горчив корен, да не би да има грях в тебе. Изследвай се изобщо дали си във вярата. Затова така е, първо вяра, след това е характер и след това са делата. Никога да не обръщаме нещата. Има невярващи, които не вярват и нямат християнски характер, които вършат много добри дела. Но това не е, пред Бог те нямат абсолютно никакви благословения. Та, някой път Бог трябва през твоя и през моя живот да мине не като вятър, ами като ураган.
Защото когато е минавал като вятър, ние сме си казвали, уу, колко хубаво духа, колко е приятно. И това, но целта на този вятър е била друга, да те събуди. Да те подсети за някои неща. Едно от нещата, в които Библията постоянно говори, два основни гряха. Първият е сексуалния грях, вторият е винаги сребролюбието. Винаги тия два гряха. Всяко послание, което отворите на апостол Павел, послание към евреите в днешното време, е същото. Семейството, сексуалната част, сребролюбието. Сексуалната част, сребролюбието. Колосяни, римляни, абсолютно навсякъде. Днескашният текст, ако си спомнете, предния път говорихме за това, автора казваше колко неща да обичаме. Първото беше да обичаме гостоприемството. Второто беше да обичаме затворниците, тия, които страдат заради вярата. Третото беше да обичаме тези, които страдат, понеже и те самите живеят в тяло. То е едно е да си в затвор, друго е да страдаш. И кой има тук, който не страда? Между другото, има един вид страдание, което ние малко го пренебрегваме. Има някои хора, които не са женени. Не са омъжени. Нямат половинка. Това, между другото, е огромно страдание. Изкушенията са огромни. Не говоря само за сексуалните. За близост. За съпричастност. Някой да бъде до тебе, някой да бъде около тебе, някой да се грижи за тебе, да споделяш мъката си с някой. Да, ние имаме Бог, но Бог е отредил човек да има до човеката. Нека също се молим за такива брати и сестри, които са в самота. Защото това е една голяма битка в техния живот. И автора казва същото, женитбата да бъде чиста, трябва да обичаш брака си. Леглото трябва да е чисто. Когато се омъжиш или ожениш за нея и тя се омъжи за тебе, това е едно посвещение, което е много силно. Представете ли си, от тук нататъка 50, дари Господ, 60 години, 70 или колкото там, ти се посвещаваш на сексуална чистота в твоя брак. Ти няма да изневеряваш. Тук автора казва точно това. Леглото да е неосквернено. Причината коя е? Бог ще те накаже. Много е силно предупреждението. Бог ще накаже или ще съди блудниците и прелюбодейците. Това е в брак, извън брачен секс и пред брачен секс. Между другото, църквата има страхотно, Библията има страхотни основи на морала. Изучавайки църковна история, в началото, когато църквата тръгва, говорим първите 200 години, той е свят, който никога не е чувал за един Бог, че има, освен евреите. Никога не са чували, че спасението е когато Бог умира за тебе. Никога не са чували за прошка на грехове. Там е било постоянно един, как да кажа, лъж вериш. Отиваш при Бог, при божеството, което е, носиш един малък дар или хвърляш там в тамяна при култа на императора, е било това. Взимаш една щипка тамян, хвърляш в огъня и казваш Аве Цезар или да живее императора. И това е било всичкото. И после очакваш всички благословения да дойдат върху тебе. Никой не изисква промяна в характера ти. В момента, в който християнството идва, всички се шашкат. Защо? Защото се оказва, че Богът е жив всъщност. Не е една статуя, не е само една сграда, където ходиш да се покланяш, ами той е вътре в сърцето ти. Неговото царство е сред тебе, сред нас. Исус казва, радвайте се, защото Божието царство е сред нас, сред вас. Божието царство е в твоето и в моето сърце. Той става цар на моето сърце. Това никога преди не е било валидно. И в днешно време, ако разгледаме религиите, извън християнството няма такива неща. Християнството има за цел да те промени, както ние пеем песента, по волята си. По волята на Той, който ни е създал. Някой път чрез вятър, някой път чрез ураган, но при всички случаи ще го направи това нещо. И автора тук казва, трябва да обичаме странниците, трябва да обичаме затворниците заради вярата, трябва да обичаме страдащите. В брака любовта трябва да цъфти на християнина. Най-близкото, което ние имаме за свидетелство е брака ни.
Ако аз не се разбирам с моята съпруга, ако вие не се разбирате с вашата съпруга и са постоянно и никакъв ги, какво вие ще кажете на външните хора за Бог? Лай, после, ела, Бог те обича на църква, много е добър, аз като гледам дома ти, аз не искам този Бог да е мой Бог. Затова първото, което Бог прави, е променя характера ти. Много хора ме питат, аз вярваш ли съм, не съм ли вярващ. Въпросът, който винаги задаваме, има ли промяна в характера ти? Не можеш да следваш Бог, който е благ, който е любов, който е радост, който е мир, който е надежда, който те призовава да премахнеш всякаква нечистота от живота си и да останеш същия. Няма как. Затова е вяра, промяна на характера и след това са добрите дела. Промяната на характера е най-трудна, защото е невидимата част. Обикновено ние не виждаме как нашия характер е променен, другите го виждат. На делата си ние ги виждаме, дори се гордеем с тях, хвалим се с тях и тия работи. Но Бог иска да промени нашия характер. Той иска да е царят на нашето сърце. И по-велико нещо от това, мили братя и сестри, няма. Идваме в последната част на текста, където автора казва: не се увличай в сребролюбие. Много интересна фраза. Сребролюбието е любов към парите. Очевидно е, че среброто, златото, парите не са проблема. Проблема е, когато ги възлюбиш. Коя е първата заповед? Спомняте ли си, един законник отиде при Исус и му каза, коя е първата най-важна заповед? Какво каза Исус? Да възлюбиш. Кое да възлюбиш? Господа. С какво? С силата си, с ума си, с душата си, с абсолютно всичко. В момента, в който в твоя живот има сребролюбие, мога да ви кажа със сигурност, че вие не обичате Бог. Толкова е просто. Защото има опасност вие да възлюбите парите с цялата си сила, с целия си ум, с цялата си душа и с цялото си естество. И парите да станат след време, то не става бързо, Бог във вас. И това е проблем. Във всяко едно общество, не говоря за България. Проблема е в църквата и извън църквата. Навсякъде е проблем. Апостола, до автора, може да е апостол Павел, автора, който пише послание към евреите, пише към християни. Първо им показваше 12 глави колко е превъзходен Христос и как не си струва да се върнеш към никакъв обичай, никаква традиция на старозаветните неща, защото ти имаш Него, Той е изпълнението, Той е реалността, всичко друго е сянка, Той е символ, Той е реалността. И накрая ти казва, след като имаш Христос, няколко насоки. Обичай, не обичай. Кое да не обичаш? Парите. Защо? Мога да те потопят. Много яко. Казахме, че като кърлеш, прикрепя се, не го осъзнаваш, не го разбираш. След малко ще обърни внимание, защо сребролюбието е толкова голям грях в Библията. Ако спомнете, брат Павел, когато направи рекламата за курса за управление на парите, каза, че има над 2000 стиха в Библията за парите. Между другото, Исус е говорил повече за любовта, против любовта към парите, отколкото за ада и за рая заедно. Представяте ли си? Колко е важно това нещо в живота ни. Апостол Павел, чуйте какво казва, това е темата, не се обличай в сребролюбие. Апостол Павел казва, а които лъмтят за обогатяване, падат в изкушения, в примка и в много, обърнете внимание какви фрази използва, глупави и вредни страсти, които потопяват човеци в разорение и погибел. И обяснява. Защо? Сребролюбието е корен на всякакви злини. Към което, като се стремяха някои, те се, първото е много странно, отстраниха от вярата. Отпаднаха от вярата. И пронизаха себе си
с много скърби. Буквалният превод от гръцки на пронизаха себе си с много скърби е претърпяха корабокрушение. И като видим първата част, а които лъмтят за обогатяване, падат в изкушение, примка, глупави, вредни страсти, които потопяват, кораб се потопява, и после ти казва, сребролюбието ще ти доведе до корабокрушение. Ще потопи живота ти. И как става това? Много бавно. Първо почваш в изкушение. Изкушението какво е? Виждаш нещо и почваш да го пожелаваш. То още не е грях. Грях е, когато вече почваш да мислиш и мислите произвеждат дела. И тук той казва, падаш в изкушение и то е примка. Примката какво е? Вижда ли се или не се вижда? Един ловец кога слага примките? Винаги са скрити, нали така? И за животното е скрито, и за човек е скрито, и за всичко. Това е идеята на примка. Та това не е нещо, което е с един голям плакат и ти казва, ако обичаш парите, ела към мене. Това е доста глупаво. Сатана е много изкусен. Някой път се прави на светъл ангел. И ти казва, ти трябва да си богат, ти трябва да получаваш, ти трябва да имаш много, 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 за да ти е добре на този свят. И изпадаш в глупави и вредни страсти. Аз познавах човек, който това ми каза. Аз когато нямах пари, пушех. Защото вика, се от някъде, от някой фас, от някой ще попросиш, нещо ще вземеш. След това вика, разбрах, че по-лесно е, по-ефтино е да намериш алкохол, отколкото цигари. Защото алкохол, всеки българин си има нещо там някъде вкъщи. И се вика, намирах нещо. В момента, в който почнах да работя, аз започнах да взимам наркотици. Сребролюбието, обогатяването, които лъмтят за обогатяване, попадат в изкушение, в примка и в глупави и вредни страсти. Слава Богу, 15 години след това Бог го освободи, но 15 години той беше я. Той казва, ти осъзнаваш ли аз какво съм правил? Отивам вкъщи, развивам батериите от банята и отивам да ги продавам, за да имам дрога. Глупава и вредна страст. Цяла пералня, вика, аз бях, вика, кожа и кости, цяла пералня я слагам на гърба си и я нося два етажа по-надолу, да отида да я предам за вторични суровини, за желязо, защото е чугунена, вика, сигурно е била 120 кг това нещо, обаче моето ламтене, за да имам, за да купя, за да придобия, нищо не можеше да ми даваше страхотни сили, нищо не можеше да ме спре. Представете ли си? Постепенно върви, но започва от някъде и то е изкушение. Винаги започва в изкушение. Автора на Еврей казва, не се увличай в сребролюбие. Очевидно е, че увличащо. Така харесва ти. Една жена се прибира вкъщи с едно скъпо палто, и казва на мъжа си, харесваш ли ма? Той казва, то хубаво, ама колко струва? Тя казва, 1200 лева. Той, ти луда ли си? Моята заплата е 800 лева, как не те е срам? Това е сатанинско нещо. Ми тя казах ми, аз като го обляках и веднага ми дойде мисълта, колко си красива. И казах веднага, зад мен е сатано. И чух втория глас, който ми каза, и отзад добре ти стои. И го купила. Ламтенето, глупави и вредни страсти. Сигурно, всеки един от вас знае в момента за какво говоря. Във вашия контекст. Сега мога да говоря за наркотици, ама половината тук няма да имат проблем с това. Мога да говоря за неща, но всеки един от вас знае за какво говоря. Глупави и вредни страсти, които ви изкушават постоянно. Ако се замислите, какъв е смисъл на това, което правите? Защо го правите? Автора, Библията, казва, става една примка. Хваща те, няма бягане. Целта на примката не е само да те хване и да те пусне и да се стреснеш. Целта е да те хване и да не те пусне. Някой път
животно крака си изгризва, за да избяга от такава примка. Но са глупави и вредни страсти. Каква е изгодата от това нещо? И апостол Павел това казва, хора, има голям проблем. Автора на Евреи казва, не се увличай по това нещо. Защо? Защото ще те подпали целия. Ще те потопят в разорение и погибел. По-нататък казва, отстраняване от вярата. Тук е кофтито, тук е трудното. Може да отпаднеш от вярата, може да се загубиш спасението, може да похулиш Господа, който е умрял за тебе. И не, че си отишъл в друга църква или еди какво си, ами просто си решил да смениш Бога в твоя живот. Вместо да възлюбиш Бог с всичкото си, ти си възлюбил среброто, парите с всичкото си. И тук е момента, в който мисля, че е здравословно да си зададем няколко въпроса, които всеки за себе си сам да отговори. Защо работиш? Каква е целта на работата ти? Какъв е смисъла? Аз това, което дочух от брат Павел, което е направил миналата неделя след курса, той е обяснил доста тези неща. Това ще бъде всеки месец 7 такива курса по един път на месец относно това. И нарочно е по един път на месец да има време да смиламе това, което ни се казва. Защото е голям грях. След малко ще намерим стих, който казва, ще покажем стих, който казва, че е идолопоклонство. Буквално ще ти каже, ти се кланяш на друг бог. Тук ти казва, че ще загубиш вярата и ще те прониже, ще потънеш. Колкото си мислиш, че си по-издигнат, толкова си мислиш, че си по-протънал в живота си. Това е важно. Защо работите? Да изкарвам пари. Добре. Какво ще правиш с тия пари? Да си купя храна, да си купя вода, да издържам семейството. Добре, това са благородни цели, нали така? Обаче има ли възможност някой от нас да работи, защото лъмти за забогатяване? Има ли някой, който работи, понеже е паднал в изкушение, в примка на глупави и вредни страсти, и тая примка така го е хванала, че накрая се оказа, че този човек работи, за да угоди на глупавите и вредните страсти, понеже са една примка, която го е хванала и няма излизане. Когато някой път ходим в анонимни алкохолици като покана, някои хора казват, дават свидетелства на извиненията, които са давали, за да продължат да пият. Ти стоиш и слушаш, и човека сам си казва, аз съм бил най-простия човек, който съм бил. Такива извинения да са имали. Между другото, не знам дали знаете, едно проучване показва, че над 89% от българските мъже, предполагам и жени процента е голям, са алкохолици. Всяка вечер те вкарват малко твърд алкохол и не могат без него. Не се напиват, но не могат без него. Какво беше с едно, както беше там фразата? Без едно не мога, с едно мога. Та има вредни страсти, които ни атакуват и някой път ти работиш, за да изкараш, за да си купиш по-хубавото от тая вредна и глупава страст, която всъщност те кара да потъваш. На теб ти е много хубаво. Това е идеята на страстта. Ти си пристрастен. Ти, за тебе това е най-великото нещо. Дори да осъзнаваш, че е глупост в дългосрочен план, когато имаш моменти на проблясък в твоя живот, ти си пристрастен. Няма как. И тогава идва момента, когато лъмтиш за обогатяване, обаче с друга цел. Да угодиш на страстите, на желанията си, на тези неща. Чуйте какво казва Колосяни 3:5. Затова умъртвете природните си части. Тук говори за тези два греха. Първият е сексуалния. Блудство, нечистота, страст, пагубни походи. Сребролюбие. Вижте как го отъждествява. Което е идолопоклонство,
поради което идва, кое? Божия гняв. Осъзнаваме ли колко тежък грях е сребролюбието? Първо, в живота потъваш във вредни и пагубни страсти. След това потъваш. След това си загубваш спасението. След това, от Божия гледна точка, това е идолопоклонство, защото ние разбрахме, че не възлюбваш Бог с цялото си сърце, ами възлюбваш парите с цялото си сърце, защото изведнъж се оказа, че парите е единственият начин да придобиеш тия неща, които искаш. И най-трудното е, че идва Божия гняв върху рода на непокорните. Та, в случая сексуалния грях и сребролюбието е непокорство. Щото ни е дадена заповед. Помните ли каква беше заповедта? Да възлюбиш. И когато не изпълняваш заповедта да възлюбиш Господа, ти ставаш непокорен на тази заповед. Някой ще каже, че как те ми се заповядва да обичам? Ами, щото твоето и моето сърце е толкова объркано, че ние не можем да разберем истинската Божия любов. В този свят любовта е винаги аз ти давам, ти ми даваш. Докато ти ме уважаваш, и аз ще те уважавам. Вярно ли е така? Сред приятелите така ли? Не трябва да е така, но в брака е също така, мили братя и сестри. Във всяка една част. Затова е толкова трудно. Затова Господ, виждайки нашето непокорно сърце, ни дава тази заповед: възлюби ме с цялото си естество. И най-интересното в цялата работа е, че Божието дело на твоето спасение минава през промяна на цялото ти естество. Тоест, когато Бог ти дава заповедта да ме възлюбиш, това не е все едно, една вила ти сложена на главата и ти трябва да обичаш Господа. Когато ти се отпуснеш в Божието присъствие, в четене на Словото, общуване с братя и сестри, молитва и прибъдване в Господа, постепенно Господ започва да те кара да обичаш тая заповед. Да обичаш да възлюбиш Господа. Малко странно звучи. Ма нека си признаем, да обичаш Господа е трудно. Защо? Защото има пагубни и вредни страсти, които е така може да ги придобиеш. Работиш 5 часа по-дълго от обикновено, изкараш малко повече пари и можеш си купиш каквото си искаш. Сега тук отново трябва да направя едно отбелязване. Проблема не са парите. При сребролюбието, между другото, повечето хора, които са сребролюбиви, са бедни. Що те лъмтят, харчат, лъмтят, харчат, лъмтят, харчат, защото са пагубни и вредни страсти, които ги карат да потъват. Има и богати, които са сребролюбиви. Но в нашия ум обикновено е богат, значи той е сребролюб, той обича парите. И някой път, виждаме Библията, Бог някой път благославя хора с финанси, обаче после тия финанси, тия хора се раздават за Божието дело. Не говоря да трупаш. Та има много... повечето сребролюбци са хора, които накрая нямат. Е така на нула са всеки месец. Защото всичкото го пръскат. А ако ти осъзнаеш, че всеки лев, който получаваш, е дар от Бога. И това е странното във всички религии и християнството. Той, който ми дава силата да работя, е Бог. Той, който ми дава ума да работя, е Бог. Той, който ми дава въздуха. Всичко, което имам, е Бог. Той, който дава благоволението на шефа върху мене, е Бог. Ако ти осъзнаеш това и осъзнаеш, че всеки лев, който получаваш, всяка стотинка, която получаваш, е Божия подарък към тебе, не защото си го заслужил. По-човешки си го заслужил, защото си изработил там нормата или какво трябва да си изработил. Но от Божия гледна точка е подарък. Защото Той ти е подарил силата, защото ти се бъхтиш с витамини, бъхтиш с хапчета и с всичките работи и някой път нещата се отиват в противоположна посока. Бог ти ги подарява тия работи. И когато осъзнаеш, че всичко в този свят е Божие,
и хартията, от която се правят парите, и златото, което ги обезпечава, и всички тия работи, ти приемаш, че всеки лев, който получаваш, е дар от Бога. И когато това го осъзнаем, мили брати и сестри, тогава ние ще имаме силата да не се влюбваме в парите, защото авторът на Евреи, помните ли какво каза? Защо да не обичаш парите? Защото сам Бог е казал, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Това е причината, поради която ти не си сребролюбец. Не е защото само, че е грешно. Отново автора на Евреи ти казва, погледни какъв Бог имаш, в който си повярвал. Павел казва, и съм уверен, че той е силен да опази онова, което съм му поверил, кое е споверил живота си до онзи славен ден на Исус Христос. Погледни в какъв Бог си повярвал. Затова не се увличай в сребролюбие. Осланяй се на Господа. Защото стигаме, мили брати и сестри, до един основен проблем. Едно, ако може да дадем определение. Сребролюбието е недоволство от Божията грижа. Това каза и автора на Евреи. Не се увличай в сребролюбие. Задоволявай се с това, което имаш. Защото Бог е казал, няма да те оставя и няма да те забравя. В момента, в който въз основа на този стих ти лъмтиш за пари, ти буквално казваш, Боже, твоята грижа не ми харесва. Аз сам ще се допогрижа за себе си. И нека си признаем, някой път нашето спасение така се объркваме, че към вярата добавяме и дела. Защо? Защото вътрешно ние се чувстваме, че не е достатъчно само да вярваш в Бог. И почваме да правим дела, защото си мислим, че чрез делата ние ще бъдем угодни на Бог, когато Бог е дал сина си, докато ние сме били грешни. Мили брати, сте християнство е такъв парадокс. Че в началото на развитието на християнство, заради този парадокс, заради тежкия морал относно сексуалността, относно сребролюбието, много невярващи хора, отчаяни от света около тях, идват и повярват в Христос. Представете ли си, от твоето отношение към парите и от твоя морален начин на живот, в компанията, сред която си, невярващите да си кажат, искам да съм като нея. Искам да съм като него. Защо? Аз не искам да ме владеят парите. Аз не искам да ме владеят тия работи. Аз не искам да ме владее секс. Аз не искам да ме владее това нещо. Искам Бог да ме владее. Защото Исус каза, елате при мене всички, които сте отрудени и обременени, вземете моето, помните ли каква е думата? Иго. Иго е робство. Че кой иска да е роб в днешно време? Всеки трябва да е свободен, ама без да искаш ставаш роб на сребролюбието. Защото или си роб на Бога, или си роб на всичко друго. Но искам да ви кажа, мили брати и сестри, че само Бог е умрял за вас. Парите няма да умрат за вас. Страстите ви няма да умрат за вас. Най-вероятно вие ще умрете от тях. Някаква болест ще развиете или ще се разбиете семейство. Нещо, те не са добри. Пагубни и глупави, ги нарича Библията. Само Бог. Затова Исус казва, елате при мене всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви утеша. Някой път, някой от нас се мисля, че като изкараш 1000 лева отгоре, ще се успокоиш. Успокояваме ли са? Не. Като построим 3-етажна къща и сега всичко е наред. Успокояваме ли са? Не. Тогава почват път най-големите проблеми. Почват делбата. Кой етаж ще вземе? Някой не искал да ходи до третия етаж, до четвъртия. Не искал да бъде на покрива, че много жега било и всякакви такива работи. И накрая се чуди, що си блъскал с тези работи. Между другото, по отношение на наследството, всеки един от нас има наследство.
Нашата страна е такава, че 87% от населението си има собствено жилище, собствен имот. Един съвет искам, понеже съм виждал много грозни случки. Докато сте добре със акъла си, докато сте живи и здрави, съберете се с децата си и разделете това, какво ще бъде след вашата смърт. Щото съм чул, единия го упояват и говорят упоен до нотариуса и подписват каквото искат. Чувал съм други, които да, съгласяват се, бащата не питал дъщерята, не питал сина, решил какво ти иска да прави, той умира, децата се избиват един след друг след това. Защото по закон не може. Изведнъж си кажеш, за мен е третия, за тебе е втория, и изведнъж се оказа, че он е искал втория, а не третия, и за да го оправят, някой трябва да плати разходите. Ма изведнъж, понеже сребролюбието влиза като кърлеж, се оказа, че аз мога взема 5000 лева отгоре, сега ще изнудя брат си или сестра си. Казвам го, защото съм виждал такива ситуации, мили братя и сестри. Докато сте на себе си, докато дано Господ ви даде до край да сте на себе си, разделете ги тия неща. Защото битките стават ужасни. Сребролюбието сред невярващи е ужас, а сред вярващи е още по-голям ужас. Защото там ти знаеш, че е неправилно. И там осъзнато ти влизаш в грях. И там сатаната те прави на луд с сребролюбието. Та, сребролюбието в основата си е недоволство от Божията грижа. Значи, идолопоклонство е. Защо? Сребролюбието, каква е целта? Да получиш, нали така? Библията какво казва? По-блажено е да даваш, отколкото да получаваш. И знаеш ти в твоето ламтение да получаваш, се оказа, че нарушаваш още една Исусова заповед, която всъщност не е заповед, ами като навлезеш, се оказа, че е блаженство. И когато ти тръгнеш да ламтиш, ти се отказваш от Божието блаженство. Исус казва, хубаво е да получаваш, но още по-хубаво е, когато даваш. Откъде знаем това? Нашия Бог е даващ Бог. По никаква причина Той създаде света. Никой не знае, що го е създал. И започна растения, цветя, морета, залези, дъга, какво ли не. И тебе и мене. И насложи най-накрая. Защо най-накрая? Да се насладим на цялото творение. Някой път замислили сте се едно цвете, което никаква роля, нито може да го ядеш, нито нищо. Даже и миризмата някой път не е толкова приятна. Обаче ти радва очите. Защо Бог го е създал? За да те радваме ли, братко и сестро? Толкова си възлюбен от Господа. Толкова е голяма милостта му към тебе. Дори преди да го познаеш, той пак е направил всичко възможно да видиш този свят, който Бог си дал. Да видиш великата му сила. Да видиш прекрасната му грижа за тебе и за мене. И да кажеш, ей, има Бог. Аз какво правя тук с тези хартийки да таковам и по този начин да живея. Та идолопоклонство и неверие в Божията грижа. Има една опасност от сребролюбието. То създава един характер от човека, който е различен от богоугодният характер. Ако вие нямате проблем с сребролюбието, и се надявам никой да няма в тази църква, който да има проблем, сигурно познавате хора, които имат. И сигурно ще обърнете внимание, че при тях започва да се прокрадва леко, като една примка, която хваща, неща като това да е надут. Човека от десктоп компютър или от телефон с бутони, изведнъж си е купил смартфон и с него не се говори. И в твоите очи е, но в неговите очи е номер едно. Следващото е, такъв човек става нахален.
Той започва да се изисква своето. Виждали сте такива хора? Тия са моите пари, аз съм ги изкарал и готов да смачка. Значи, не говоря за моменти, където има лъжа, която абсолютно та смачква. Говоря за моменти, където нещата са доста... Може да бъдеш смирен, може да кажеш, добре, Господа те благослови. Но няма за всяко нещо. И другото е, че стават амбициозни за земни неща. Щото разбират нещо. Колкото повече пари изкарам, толкова по-скъпа кола мога да купя, толкова по-хубав телевизор мога да купя, по-хубав компютър, по-хубав телефон, по-хубава къща, по-по-по-по-по. И проблема е, че света около нас гледа тая част. Каква ти е колата, какъв ти е телефона, какъв ти е компютъра, каква ти е къщата и тия работи. И ти, за да бъдеш признат в света, без да искаш, като кърлеж влиза постепенно, почва една глупава и вредна страст в своя живот да придобиеш повече и повече и повече, за да бъдеш разпознат повече и повече и повече от обществото. За слава. Да придобиеш слава. Между другото, в Колосяни, ама това ще е, като свършим Евреи, отиваме към книгата Колосяни, има страхотен стих, който казва: когато Христос, нашата слава се яви, ще се явиме и ние с Него в слава. Славата, която този свят дава, е в парата, в колата, в телефона, в имота, в дрехите. Сигурно има нови неща, които аз вече не ги знам. Придобиват важност. Но твоята и моята слава, като един, който служи на Бога, на този свят, който притежава абсолютно всичко, и е праведен, и е честен, и е справедлив, и вместо да те смачка, е дал сина си за тебе, ти обещава и нещо друго. Че ти имаш една слава, която е над всичко друго. Христос. Когато Христос, нашата слава, се яви, ще се явиме и ние с Него в слава. Как знаем, че Бог не го интересува колко апартамента имаш, колко коли имаш, колко материални неща имаш? Бог изобщо не го интересуваше колко Неговия син имаше. Обръщали сте внимание? Единственото, което Исус имаше накрая, беше това на кръста. Една роба, която едната я разкъсаха, долната му дреха, си я взеха като цяло, защото беше много, много хубава. Това беше всичко, което Исус имаше. А е собственик на всичко. Притежава всичко. И златото, и платината, и каквото се сетите. И тебе, и мене. Но когато дойде тук да ни изкупи, той не стана най-богатия, най-известния. Той не стана един, който да проповядва така новата дума, която навлиза в България, просперитет. Има църкви, които проповядват това. Ако повярваш, ти си най-богатия, ти ще имаш всичко. Само го кажи и то ще се случи. И после гледаш той, на който се покланяш, той казва: аз няма къде глава да постеля. Помните ли? Един му казва: къде живееш, да те следвам. Исус казва: човешки си няма къде да живее. Той е отхвърлен от всички, той нищо няма. Той е дошъл тук с една единствена цел. Да покаже Божието величие чрез спасението, което изработва. Твоята и моята цел в живота, мили братя и сестри, е да прославяме Господа чрез живота си и телата си. Знаете ли защо? Защото не сме свои си, понеже с цена сме били купени. Ти не си свой си. Аз не съм свой си. Права. Живеем в страна, където има права. В свят, в който има човешки права. По времето на апостол Павел, един господар, ако просто робът му разлее, слугата му разлее водата, докато му я сервира, той има пълното право да го убие. От бой или да го убие. Ние имаме права. Апостол Павел говори в култура, където хората никакви човешки права не са имали.
И ми казал, ти си Божий. И това ти е достатъчно. Не дай да лъмтиш. Ще потънеш. Сребролюбието е корен на всякакви злини. Ще потопят кораба ти. Не се обличай в сребролюбие. Бъди доволен с това, което имаш. Защо? Защото ти имаш Отец на небесата, който ти е обещал. И, мили брати и сестри, тук е много важно да повярваме в Божиите думи. Никак няма да те оставя, никак няма да те забравя. Колко пъти сме били излъгвани от шефове и от какви ли не неща, когато Бог е обещал, няма да те оставя и няма да те забравя. Аз познавам един човек от църква, който звъни ми през 2-3 месеца, днеска ще му уволняват, моли се, днеска ще му уволняват, моли се, и последния път уволняват шефа, уволняват втория се шефа и тя е третият, и звъни на пожар, ще му уволняват, моли се, на 60 години съм, къде ще се намери работа, къде са тия работи. Викам, успокой се в Господа, ама не знам, аз в мой ум нямам по-човешки решение, но знам, че Господ ти обещал, няма да ти оставя и няма да те забравя. На следващия ден ми звъни и вика, мен ма направиха шеф. Някой път може да си уволнен. Някой път може да ти е спряна заплатата. Божието обещание оставаме ли, братко и сестро? Няма да те оставя и няма да те забравя. Това е частта, която по-често изпитваме в живота си, освен това, вместо да те уволнят, да те направят шеф и тия работи. Нека да бъдем земни. Хората, с които работим, правят грешки, не са естествени, добри хора. Вие знаете какво е говорене зад гърба, правене на мръсно и такива работи. Само Бог е обещал, че няма да ти остави и няма да те забрави. Шефа не може да ти обещае това нещо. Той е временно тук. Мога да го махнат при смяна на правителства, може да го махнат, защото еди кво си, може и да си замине. Не дей да боготвориш шефа си, почитай го, работи за шефа си, като че ли работиш за Господа, защото кой дава благоволението на шефа ти върху тебе, Бог? Кой дава живота на шефа ти, за да може да бъде жив? Кой дава парите на шефа ти, за да ти плаща заплатата? Бог, всичко, което имаш, е дар от Бога. Това е най-прекрасното ни. Чуйте цар Давид. Богат. Каквото иска има. И виждаме, че в желанията си отива във вредни и пагубни страсти. Там пожела една жена и стана ужас в целия му дом след това. Чуйте той какво казва в Псалом 73. Кого имам на небето, освен тебе? Всички ще кажат, ами да, той Бог горе. Ама чуйте как продължава. И на земята не желая друг, освен тебе. Сребролюбие. Увличане в сребролюбие. Любов, желание към парите. Давид казва, не желая нищо. Желая тебе. Да, ти си горе на небето, но тук на земята ти искам. В моя живот. Защото знам, че когато дойдат пари, когато дойде сребролюбие, когато дойдат тия работи, почват пагубни страсти и ако прочетеме, продължиме да четеме живота на Давид след ситуацията с Вицаве, неговия дом се разпуква. Единият брат изнасилва сестра си. Давид нищо не прави. Що? Щото е вече виновен. Другия брат вижда, че бащата нищо не прави царя, отива и убива брат си. Вдига въстание срещу баща си. И отива в друга държава за известно време и после се връща с една дружина юнаци и иска да направи преврат. И Давид, царят, бяга, защото сина му го гони да го убие и накрая този син е убит. И откъде произведе всичко това? От лъмтенето на Давид. Да има всичко, което пожелая. И авторът и самия той казва, кого имам на небето, освен тебе? Няма друг горе на небето. Тук на земята много неща иска да ми вземат страстите и желанието, но не желая друг, освен тебе. Чезни плътта ми и сърцето ми, но Бог е сила на сърцето ми и вечният ми дял.
Мили братко и сестро, с това ще завършим. И моята молба е, нека не сме недоволни от Божията грижа към нас. Бог избира на кой колко. Но когато дава, Той дава за Неговото царство да расте, а не да трупаш. Така че ламтене за пагубни и вредни страсти, Господа ни даде силата. И аз предлагам тая цяла седмица молитвата ни да бъде тази, която е на Давид. Кого имам на небето освен Тебе? Само това изречение. И на земята не желая друг освен Тебе. Защото това е смисъла на живота. Целият свят да придобиеш, но загубиш ли душата си, ти си за най-голямо окайване. Нека Господа ни благослови. Нека да се помолим. Отче праведни и святи, Господи, признаваме, че страдаме с сребролюбието. Някой път, Господи, сме го оставили като кърлеж да наисмуква и да наразболява и нас, и семействата ни, и да стане едно потъване, едно корабокрушение в живота ни. Татко, тази сутрин изповядваме този грях на сребролюбие. И те молим, Господи, ти да поемеш контрола на нашите финанси, първо в нашето сърце, защото това е проблем на сърцето, в нашия ум и в начина, по който харчим. Научи ни, Господи, отново или за първи път да те възлюбим с цялото си сърце, с цялата си сила, с целия си ум и с цялата си душа. А не парите. Не материалните неща. Господи, искаме да сме богати в Тебе. Господи, искаме Ти да си вечният ни дял. Защото всяка пара, която изкарам, може да изчезне. Всяка къща, която построя, може да се срути. Но Ти, Господи, градиш един град, чийто архитект и строител си Ти. И това е град с вечни основи. Помогни ни, Господи, както ни съветваш от послание към евреите, да не се увличаме в сребролюбие, а да се задоволяваме с това, което имаме, защото Бог е казал, няма да те оставя и няма да те забравя. Помогни ни, Господи, да се оставим изцяло в Твоите ръце в живота ни. В името на Христос помолих това. Амин.